Господи, помилуй. След като изпросихме за тях Божията милост, Царството небесно и опрощение на греховете им, нека се ми се... Слово по повод 10 декември, ден на признателността на гражданите на Плевен към загиналите за неговото освобождение и 138 години от Плевенската епопея, ще произнесе Георг Спартански, кмет на община Плевен. Френски не танцуваха полка, бяха слушали само тръбата на полка. И даже и не бяха облечени в празнични кители. Даже чаша шампанско не бяха опитали. С преброени сухари в окопа закусваха и с мокри шинели в атака се спускаха. Неизвестни, безбройни, от Бога забравени, те вървяха след своите майори прославени, за да свършат на подвига черната работа. Те не търсеха славата, искаха правдата. И за тях не достигаха златните ордени, а уловни куршуми посрещаха гордо те и потъваха в ниви и храсти капинови. Към смъртта се издигаха нисшите чинове. И макар че не бяха от графски фамилии, най-високи са техните братски модири.